чест да ви представя врата на годината. Solid Alpha е ново поколение смарт врата. В нея е събран 30 годишен опит в технологичните иновации. Създадена да бъде смарт. Тя внася сигурност и спокойствие. Има впечатляващ дизайн, а ключът е винаги в ръката ви. Solid Alpha ви дава възможност за сигурно отключване с пръстов отпечатък, а след затваряне се заключва автоматично чрез функцията EasyGo. Вратата има допълнително ниво на сигурност с вградената Active Security система от датчици и аларма. За първи път в лимитиран модел е включено и новото приложение за пълен контрол на смарт врати Solid Me. Solid Me ви позволява да отключвате и заключвате, да следите температурата отвън и отвътре, състоянието на сензорите, датчиците и статуса на вратата. Знаете кой, как и кога се е прибрал дома, избирате какви известия да получавате от вратата си. Лесно добавяте нов потребител и определяте времето и метода на достъп. Разполагате с допълнителна защита чрез пин-код или биометрия. Всичко за управлението на вратата във вашата ръка. Solid Alpha е високотехнологичната иновация, направена сега, за да остане занапред. Проектирана да бъде най-добрият избор, без компромис в сигурността.